Виж, това е добре. Започваме търсенето. Няма камен колко търсихме преди това. И колко време GoPro-то не снимаше. Както намокрихме бутушки. Ето бе, нали пише, че ви ходиш кача малко? Ма малко е неко, не е къщичка. Какво за нас това? Много обрасво вика. Трябва да лазиш. Добре да ти представи си, че ако трябва да минем от другата страна на това през дупка, колко ще да е голема тази дупка, бе? Защо ми пише, че трябва да лазиш, да знаеш, че се лази? Ей, гледай какво е яко тук. Да. Я гледам периметъра. И тук е вирче. Определено. Тук е за ривари. Тук може да има риба вече. Виж, единият седел тук, другия седел е там. Нима не е от тук. Не е тук. Нека да е там. Нека да продължаваме там. Айде му отидем на сенците малко. Тук за Тук е скаричка, някой е плавил нещо. Ай, тия момчета на оска въдица, значи тук идват. Сигурно. Абе ми, ако от другата страна. Тук има камъни за пресичане. Аха, тук си направим. Гледайте пътека да продължава от тази страна. Аз това си мисля. А там няма ли пътек? Също я май. Ей, тук има камъни и ги пресчеш. Може да си тия камъни. Може. Ако и това не мога да намерим, вече не знам. Значи не ставаме за планинари. И там горе има една дупка. А там не мога да влеземе даже и да плавим. Шипки. Тук е хладно. Е, там ако има нещо. А ръкичката е яка, бе. Гледай каква е. Абе, тук минава водопровод, бе. Това според мен е помпа. Да път водите. Може и помпата. Нещо да си поливат. Много Плати бавно тишината. течението, виж. То няма. Каква е интерес пеперуда? Перут. Ай, сега има къде е най-оттъпкано, но там се минава. Айде отиваме на там. Минахме през едни камъни, минахме през втори камъни. През ръката минахме. Тук е силно изразена пътечка. Да, лечи се, че се ходи. Даже с... Не, с пеша се ходи. Е, тая една дупка горе. Ама... Сега ще видим къде е това. Тук има кон, човек. И да, така пак ще минем покрай реката. Е, от тук се пресича, видиш? Е, там среща. И има пътечка. Добре. Тук ще мръдна. Оп. Е, тук има дупка. Виж ли? Мале, дали е това, бе? И отгоре има пак... Това много прилича на онова. Да. Ама не, ние не взехме фенери, бе, човек. Един кор ни гледа. Пак пресичаме ръката. Е, бах, мамо, да е това. Некой е такава тук, може и кончето. И това... След Не нас... виждам на къде мога се. Това тук
тук може да се изпрежа. Ма не виждам на къде може да се ползи тук. И аз не виждам. Ама тук това може да си направиш да си живееш. Гледай по това си затваряш една вратичка тук. Добре, да, ма тук не е. Гледай, че и кола няма влизал тук. Как се е навело това животно? Гледай, че има под кой долу. Да, бе. Еми не е тук. Не. Те. Да знаеш, че тук като се дигне нивото на ръката, това заливава. Виж, че е мокро. Да. Значи не е тук. Какво е това тук? Абе, да не съм пророк, но може да сме като очите. Пещерата. Очилата по-скоро. Нищо, ма намерихме хубава, ако не изгонят от нас, и тук може да си живеем. Да, бе. Ма трябва да си направим една дига тук да не ни влиза вода. Това кон. Много е дълго това, бе, да. Тук има... Еми вързал си от човека. Ти да знаеш, че това... Тия си водица. Ма Да. пътека да продължава от тази страна, между другото. Мане, поне колко мухи има. Кончето си пасе и си пия водица и всичко си има окей. Да. Ич, ма не е за нас. Да. Добре, де. Нали се търсим акъл. Добре, де, ако... Да не е тук нека. Ама не бе, че поне ще има пътека, то виж, че е образ. Гледам, че тук е опуткано. Продължаваме. Две до сега. Две потенциални дупки. Третата сме номер едно. А виж каква е дълго, каква е така интересно. Да бе, приятно. А и кой е влизал вътре? Да не е тук отгоре, трябва да минем. Виж на там отива Пътеката. и от тук има пътечка да се минава и продължаваме там. Да, трябва да изкачим този баир, бе. Е така завия пътеката на там. Но то става някакво... безкрайно вече. А и ти представиш, че трябва да минеш по цялата такова. Странно малко. Странно е. Явно съществува, що ми казва, че не съм. Чакай, Google Maps. Скален лабиринт. Така. Direction. Поне това дава ли го на некъде? Ето тук. Ето тук. А ние сме... Ето тук. Демек Не, трябва да вървим малко направо, за да ни го даде. С кола няма ти го даде. Пеша трябва да ти го даде. Чакай. Ма как задаваш пеша? Старт. Значи ние сме на тази пътека тук в момента. Да, ма. Да се връщаме в селото. Виж къде е това? А ние сме се отдалечили много. Дай да тръгнем малко пеша и да... Ема там го дава, по права линия. Ама това ние там бехме. Ма на снимката е само онова. Да. Къде Еми дай направо да продължим, Адина. Ай. С очите да стане също. Слава Богу, че ни спаси за сега. Виж какъв гео има тук. И това пътека, защото минава в кози, да ти кажа, като гледат. Да, животни диви. А такива питани. Да. Със сигурност са някъде тук. Ама къде е? То малко какво вика? Не мога да намерите. Обрасло е. Дали ще го намерим? Вика обрасло. А той знае къде е, вероятно. Със сигурност. Пане скритото место у гората. Добре, ние се качим от тук право нагоре. Не мога ли да го видим отгоре? Отгоре, ама то като некъде в ниското, какво ще видиш? Видиш някакви скали отгоре. Значи, според мен не е на там. Айде ще ходим там до ония нос, виж, че има една скала, която подава да излизаме там. И ще търсиме.
Пешкето. Лилече, как беше селото? Лилеч. Продължаваме да ходим. Да. И това пътека за Така, туристи за овчари. скалния лабиринт, за който село Лилече с тесни проходи. GPS е около 43, 22, 27, 23, 53. Не моля да го копираш. Мога. И с точност координатите на GPS. Вече почва да изглежда безнадежно. Ето ти го. Да. GPS, основна точка на самия пешкето. Ай сега видим Google Maps. Дай да държа това. Чакай. Изключи ли си го? Не. На 1 километър. В една посока. Значи сме на обратно. Да. Да, обратно. Да, аз ще снимам. Ето имам си гид, господин Яначков. GPS-а. Това така го дава, ама. Ами, така ли е, че отиваме към моторите, така че каквото е това е. Това ще окаже, че е другата посока било. Така ли да разбирам? Да. Некъде де сме влезнали на поляната. Да. Просто това било изчистено. То за това, за да се спирам, аз не очаквах, че... И къде ще е там, бе? А ние гледахме. Знам ли? Добре. Продължаваме направо ясно на пътя. Няма какво да си. Много е красиво. Ето, имаме едно вирче, прекрасно. Това е хубаво, ама... Трябва да намерим Jurassic Park. Май, това веро е много скрито, бе. Ти това, ако го намериш, може да се укриеш. Не може да се открият, бе. Какво ние сме ударили 1 километър ходене по тази лойка, така ли? Ми горе-долу нещо такова. В грешната посока. Грешната посока. Но път тук никой не е идвал, освен овчарите. Да. Коня, който се беше набил пещерата. Толкова беше доволни, като го видяхме. Ние ако срещаме някакви глупости и го питаме къде е точно, въпреки че ние сега сме го мерили GPS. Ще ни каже. Да, бе. Нищо поне за фитнес е добре. Тренирам. Добре, нататък сега. Много малко. Това вадичка, бе. Да, ма там всички гилове. Еми, вирчета си. На места е голема, на места е малко. Кончето, когато се нахрани и застане с дупето към слънцето, вече си почива. Знаеш ли го това? Да. Това първа по един поглед. А тук беше колко голям хлад беше от тази дупка. А тук отзад кое бе? Тук някакви зверчета си, това е пътечка. Без преди това да е отзад тук.
Ева, през тия храсти чапа толкова. Ало. Колко е лъжичко? Еми ние към 7 часа сигурно ще се приберем и ние. Добре, да не ви притеснявам. Его, тръгна. Да не ви притеснявам. Добре. Еви, до скоро. Много страшна толкова. Дай. Много страшна. Според мен си отива в дупката. Наладно. Обикновено си взимам шапка, но този път не очаквах такива преходи. И аз? Мисля, че е по-лесно. Това се оправи, че река е тук, тук. Така ли ти го да? Ева там. Нагоре? Виж? Ева там го да. Ева там. Ми тук има пак някаква пътека, ако искаш да... Да минем от горната страна. То там не съм сигурен дали ще мога да се върнем, пресечем. Тук има нещо стъпка. Има, да. Аз си представи верно да една дупка горе. Не мисля. Или е някоя поройче, дето е валял дъжда. Там го дава пуско. Тук няма стъп. Да, виждам. Което ме тук не е идвал никой. По-скоро там, където да се пресича на друго. Не видели там. Те беше разположението Индиана Джонс. Да, аз бех толкова убеден, че е там. И аз на втория път викам това. По снимки прилича си, бе. По снимки си прилича. Дай снимки. Ела на сенчица поне. От мястото, сега влизаме. Чакай се. Аре бе, пъхни се. Ето моя гид изпитва затруднения с входа на пещерата. Големи! Това ще е едно вирче много яко. Да. Това го дава натам. Давай натам. Натам отивам. Добре. Това ни вере как това. Искам снимки на друг на Америка. Тук варяме сенка. По камерата 20 минути търсиме входа на дупката. Ако бехме включили преди това, сигурно щеше да е 40. Ниският отвор в основата на скалата, първият вход е толкова нисък, че трябва да се пропълзи няколко метра. Има голям вход отгоре и отстрани. Има много характерен кадър, очите на пешкето. Два отвора един до друг. Два отвора един до друг. И видяхме ли такова нещо? Не. Виж тази река къде е заливала тук. Виж къде се е спирала на дървото. Вейцо, сега се замислим, това ще да е натам нека. Натам, ама къде да е натам? Айде.
Виж, че няма, освен където са тия, такова, освен, тук в тази дирекция го дава. Точния вход. освен да е над вирчето. Там. Да е над вирчето това или некъде тук да... Ето там го дава. Виж как е. Виж на където да... Да, ето там отсреща. Ето там го дава, виж. Ага. Там, да. Хай, хой. Ай. Ма как стигаме до там? Плуване! Да гледам пак това с този координатор, според познай България. Не ни приближаваме. Ето тук са някъде. Отгоре. Ние може да скачиме по другото, да минем от там и да го намерим отзад. По-скоро трябва да се върнем през тия камъни, които минахме. Тук, виж, тук. Да, ма оттам не може от скалата да минеме, нали? Що? Беше блокирано това Можехме, плаче. бе? Не може да Ама не скачим. през холода, от тук. Така да е, Да ама го до търсим. тук не мога да стигне. По-скоро от тук да се върнем и отгоре да минем. Виж? Яначе, от тук така. Имам Аз предвид. не мога да си го представя къде е. И аз. Не го виждам. Да е толкова скрито тук. От храстите. Децата ти казаха, че обрасу ще не види, но ти не вярваш. Тук през тия храсти отгоре някъде да трябва да съм мина. Тук на сенката. От тук. Аха. Толкова не съм могли да сложим един надпис. Вижте тук ще е странно, бе. Странно не е ми. Тук има някакво. Какво отгоре? От тук виж, че има нещо като пътечка насам. Я да пробваме да видим дали е пътечка. Ти няма никакъв шанс. Трябва да спуснем отгоре надолу. Да, ама трябва да се върнем оттам, да се катериме и да тако. Ти сигурно, че оттам не може да скачим? Убеден съм. Сигурен си? Ала, ако искаш да се върнем, че ни е близо. Да погледнем. Там е отвесна скала и след това вирчето и от вирчето няма как да се качиме нагоре по скалата. Там трябва да идем на една скала. Да, разбирам те. И все пак гледаме за дупка, защото сега трябва да има две дупки, не са като очите, не знам какво е. Абе, да не са това, бе. Така. Сеш ли си? Да са така, дете, отгоре. На пешкето. Най-вероятно. Защото виж как са едно от друго, като нос. И това са две дупки една от друга. Сигурно е това, да. Виждаш ли? Ай, сега малиците му, къде е тази дупка? Още малко и ще ти кажа къде. Да търсим. Пешкето. А. Табел. Аха. Виж откъде съм минал. Там от скалата няма как да минеш. И ти? Добре. Аз тук му скетих, не съм си види табела хората. Те ги мотори. Абе, то е ясно, че са тук. Ама Абе, виж точно. къде е имало пътечка. Ние... Ети го тук прескачаме валата, което е ръка. Да, и минаваме отгоре. Ето пак е прескачаме. Тук няма вода, бе, човек. Нема, и мало. Ние това сме го пропуснали. Да. Толкова не са могли да са от табелата там. Айде. Приближава, бе. Еми така, като не си тренирал... Дъпка на пътечка. Да, като не си такова тренирал ориентиране. Аз също. Аз съм учил, между другото, планинарство съм тренирал 2 години. Ама не ходя. Значи тренираше от вкъщи. Ето бе, дупката. Аха. Това ще да я намерим. Друг път. Айде, не го повярвам.
Имаме победа. Чакай да не се фала дали е това. А? Тук трябва пълзим. Как си пълзиме? Нема светлина на там. Не се вижда нищо светло на там. 4-5 метра трябва пълзим. Само толкова. Как пише как? Да, и завива на там. Чакай. Колко метра трябва да пълзим? Айде, иди отката вода. Източните го писат точно един от тях душана като около 2 метра патешко хора, което си изправяш и си ходиш вътре. Айде. Да не го троша аз. Айде. А тази чанта за кой не я взех? Не знам. Колко е тайма светлина? Не ми там баче. Да умирам от тук, лицо. Не, какво патешко хора да отида за... Не ми се ходи и да си цапам това, чакай. О, си хода на коленците, като това гледа. Да. Тук се изправяш вътре. Има прилепи. Прекрасно. Излез. Уй, колко много прилепи. Бах, мама. Изгонихме ги. Пребахме техния хабитат. Идваш ли? Ида бе. Майко, изгонихме ги. Добре, че имам на коленки. И аз. Пази главата. Давай напред. Ей ги, виж как висят. Виж какви са яки. Добре. Значи 2 метра патешко ходим. Ей тук още. Нищо, тия си бръмчат. Спокойно бе, няма да така са на тебе. Чакай. О, гледай го бе. От друга страна. Готине. Те в централата ги имат и от тук сега. Ще падне някой ще го чуш. Ето го е, Jurassic Park. Майко, гледай какво е. Готино. Да. Не, иначе това трябва да се обърнеш да си направим едно селфи. Чакай с моя. То верно като Jurassic Park бе, чекай. Да се. Айде. Хубаво е толкова търсене. 27 минути. Плюс 10. Много яко. Виж какви места има в скрити. Виж тук е забавно като очи. Горе. Ето това. Явно това... Е шкето. Яката работа. Jurassic Park. Абе, тук, ако го знаеш това место, така може да се укриеш, че няма да намерят никога. Идват хора като забележителност, така че ще намерят. Абе, а това моля се влезе отгоре. Не може, а там виж има като пътека. И ще я пробвам. Да излезем от там. Да. Може по-обикновено. Нищо по. Мали това направи си по панталона такова. Похращенца някакви. Какво е това? Абе, то продължава, бе. Ето тук си направим едно селфи, защото натам се вижда много яко. Вир вода. Подхода. Ицо, погледни какви са мокри. Абе, това продължава. Не, това е. Ей, бах, какво лети тук, бе? Прилепи кода. Гледай. Прилепчета. Ей, чуш как църкат. И каскри. Хуп. Ицо, чакай така. Ицо, чакай. Остана, бе.
Това е моят телефон. На пауза. Плотни яко. Гледай, бе. Яко скрито место, паралелно. Сигурно тук се пази изхване някъде. Според мен се е дупка до някъде. Сигурно. А каква е тази дупка тук? Леко си образование, виж, че Ей, е по тук. водица отгоре. Ама верно е Jurassic Парк. Кой мога да ти кажеш да си живееш? Може и даже това не е като мезонето в София, да е по-добро. И е скрито у пещера. И има растителност. Как му си ходиш мократа кърпа тук, бе, да тия копаци, бе? Лъчанки, пустинеци. Е, верно съм много просто. Тия такива шумове издават тия придепи. И сега аз съм доволен. Открихме го. Да, аз бех на ръба да се откажат. И аз. Ей, Полената ли? И пак ще се запърне тия дънки. С това лазане тук. Ица мисля, че е достатъчно. Край на клипа. не си ли изключвал се? Не?